Вижте нещо наистина интересно. Тези сгради тук са част от нов, модерен квартал, който се оформя в колите на Витоша. Чист въздух, зелена, високо качество на живот. Само след година тук ще се продават по 2600 евро на квадрат. Да, правилно ме чухте. 2600 евро на квадрат. Купуват основно заможни хора, мястото е търсено, престижно и голям потенциал. А сега ще ви покажа нещо много интересно. За да вървя ето тук, тази сграда е точно зад комплекс Макси, а новата метростанция ще бъде на метри от тук, точно пред кадъра. Акт 15 след само 2 месеца. И ти кажи, как мислиш, колко е цената на квадрат в момента тук? Напиши в коментар колко според теб струва 1 квадратен метър, а ако те интересува точната цена, добави цена и ти ще я пратим. Maria, oh Maria, ti amo, donna mia, Maria, amore.